Добре дошли в Secret Garden, в сърцето на квартал Лозенец, един от най-желаните затворени комплекси в София. Представям ви тристаен апартамент с площ от 130 квадратни метра, разположен на втори жилищен етаж с югозападно изложение. Влезте в просторна дневна, изпълнена със светлина и комфорт, с изцяло оборудвана кухня и трапезария. Апартаментът разполага с две уютни спални, всяка с баня, и е проектиран с внимание към детайла. Насладете се на топлина и елегантност в този новообзаведен дом с висококачествени материали. Вашето ново място за живеене ви очаква. За повече информация и огледи се свържете с мен.